Здравейте, хора! Днес се чудех какво видео да снимам и се седих да правя шоу на децата. Така, отивам да взема едно там стича и се връщам. Много не мога да дишам. Това да ни пречи. Здравейте, деца! Аз се казвам Стич. Но моята сестричка няма. Къде ли се е скрила? Къде ли се е скрила? Дали е тук? Лио! Няма е тук. Лио! Няма е тук. Лио! Лио! Няма е тук. Къде ли се е скрила? Тази Лио. Къде? Печката защо работи? Лио! Лио! Ух, как се оплаших, че Лио. Но къде ли е тази Лио? Вие знаете ли? Къде е Лио? Хайде да врим до 10. Ако не излезе, няма да я търсим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Къде е тази Лио? Борахме до 10, няма я. А ти бороя ли с нас? Нека да виждаш ли Лио? Отивам да видя и там. Защо има още един стич? Това е моето най-добра приятелка. Лио! Това ти ли си? Няма я. Но виждам любимата и крачка на Лио. Има още една. Тук ли е? Лио. Лио. Да броим пак до 10 заедно. Ако не излезе, няма вече да я търсим. Ще броим заедно с теб. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вече тази Лио няма. Ще ровим земята. Отивам да си взема аз продуктите. Където ще ровим. Да не се изкрива в подземието. Къде може да се скрива? Напиши в коментарите и прецени ти. И удари камбанката и ме последвай и дай голям лайк. И се последвай за част втора и харесайте.